Дальше потух до вас ему встреча с кметом наград. Добрич, что означает, наши контакты все продолжаем. Тема-то, основная тема-то, да си купим наши торговские, экономические отношения. Целта също, однако, это културно-экономическая връзка, това. По никакъв начин не сме засягали политически теми, нито в едната, нито в другата страна, което мисля, че е важен акцент, тъй като си го казахме в началото. Посещението е във връзка точно с търговските и културни взаимоотношения между нашия град и областта, като стремежа ни е да положим така, освен основите, да положим и вече активно сътрудничество в обмена на търговски продукти, които можем да реализираме на техния пазар и обратно те на нашия пазар. Това е съвсем началото, пак казвам, но ни предстои много активна работа в посока Казахстан, т.е. да развием пазара в Казахстан и съответно колкото е възможно и ние да предоставим добри условия на потенциални инвеститори от Казахстан. Добри отношения Казахстан-България. Може да кажем по някаквото хубаво и си развием по различните насоката, няма проблемата между държавата и така. Той задава възможностите. А има ли българска общност в Казахстан? Да, ще имам българи, които живеят в Казахстан, които може да кажем интересно, че пристигли до нас преди 100 години. Тази 2007 години се отбелязвах столетие прибити българите в Казахстан. Те си българи, които като история казва, че тръгнали от Бесарабия. Бесарабски българи се казва, не знаем толкова са точно ли. И там ще имате културно-етнически център, град Павлодар и някои други градове. И като предишни статистика от 2009 година се дава такъв цифра 2500. Не знаем какво сега. Последен въпрос. В сферата на туризма има ли активност, в коя посока е по-активно? В сферата на туризма повече Казахстан се почива тук при вас, пак вече в Черно море. На лятото това се чакам, че и българи ще идат до нас. И той се възлагам на неговата някаква надежда да си помогна, че виждате тук Казахстан, да видите. Нашата културата ще видите цяла Казахстан. Трябва желание. Да, ами си готови са да си. Има ли Казахстан като туристи в България? Имам. Колко долгар? Аз не мога да се апелират като цифра, но с удоволствие идват до вас лятото си почиват тук. Добре. И днес имам възможност да посетим библиотека. Добре ще да подарявам някои книги, които са издадени тук в България на български язик за вашите читатели. Удостоен съм с тази чест да бъда почетен консул на Република Казахстан и пряко отговарям за областите Добрич, Шумен, Разград, Търговище, Велико Търново. Това беше желанието на посланника. Приех с удоволствие. Освен това, аз лично имам емоционална връзка. Моя род е тук съвсем наблизо от Козлодойци. Така че мисля, че правим една добра връзка и това считам, че е едно добро начало за едно по-сериозно, по-задълбочено сътрудничество. Господин посланник е така твърд радетел на историята и на връзките и на подчертаването на връзките между нашите два народа.